Известни са крайните резултати от проведен конкурс за избор на директори на детски градини в Стара Загора. Той бе проведен от комисия, назначена с заповед на кмета на община Стара Загора Живко Тодоров. Обявеният конкурс бе за директори на детски градини с номера 4, 11, 25, 29 и 66 града и е проведен според изискванията на член 44, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местна администрация и член 91 от Кодекса на труда. Той премина в два етапа – допуск по документи и интервю с кандидатите по предварително обявени критерии, съобщи Иванка Сотирова, заместник кмет по хуманитарните въпроси в община Стара Загора и председател на комисията. Критериите са свързани с представяне на програма за развитие на детската градина, професионална и управленска компетентност, познания за нормативната уредба и прилагане на системата за финансово управление и контрол. Успешно издържалите конкурса са кандидатите Силвия Стоянова, Виолета Сидерова, Меглена Динкова, Донка Минчева и Антония Тончева.